И здравейте, аз съм Терминатор 220 и днес ще играем Minecraft Pocket Edition в един нов сървър, който направих. Направих един епизод на него, обаче без днеска го изтеглих. И сега ще направя нов клип на него. Това е първи епизод. Първи епизод направих тази къща. Не може да скоча. И да, тази къща. Че се поветрява. Опа. Ще да копам надолу, да. Ще да копам надолу. И да му факам и просто да му факам. Оха, хубав кабелстон. Въглена ще ми потреба за факли. Много ми трябва кабелстон за печка, за кабелстон слот и за каменна кирка и след това да тръгвам да търся айрон. След айрона голд, след голд диаманти и тъй. Но сега не сме на това ниво, ние сме още на първо ниво. Така ще направя печка. Огнения БГ днес не е с нас. Тук. Печка. Поставих пясък без да искам. Тъй. Оп. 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 Те ще го направя да е малко по-интересно. Бяло дърво. Оп. Ами защитна врата. Защитна врата. Я да видим. Не, махам я. Не, слагам я. Не, махам я. Абе, махам я. Чупи се. Аз да не чупя сака. Да, сега ще сложа пясъка да се пече. Обаче на какво го сложа, не искам си какво е въглена. Само едно въглена, че ще сложа. Трябва ми още малко пясък, малко. Ей, толкова ми трябва. С едно въглен, че няма всичко да се изпече, но... Две. Там долу има ли още въглен да го изкопая? Май има. Да, има. Така. Изкопахме го всичкия. Айде, зарежай се. Чето няма какво се зарежа, то с един въглен всичко се изпечи. Копая. Така. Сега, тук ще има прозорци. Тук още това.
тук един. Штойнг. Слагаме готово. Сега стана по-уютно. Кой ще да... факли, да. Факли. Пъчки. Въглена в печката беше. Той без той се съмнява, аз търсих някаква овца и все още не намерих. Толкова ми стигат. Даже и 4 факли ми стигат. 2 факли ми стигат за цялата къща. Те ги прибираме. Аз гладен ли съм? Nope. Карлстон. О, ще аз правя меч. Да, меч. Ами така, меч. Така. Кирка, освен кирка, какво ще я правя? Кирка, така. Бадва. Ами да, готов съм. Стъмнява. Трябва по-бързо да открия някъде овца, за да мога да си направя легло. И вече да си нанкам през нощта. Искаш да усетиш острието ми ли? Ами усети го, бе. Искаш ли ти? Усети го, бе. Ох, бе! Ох, нападат ме от две страни, не мога. Край. Умирам. О, фак! Не, само няма да умирам. Айде, стойте там. Опа. Вижте колко малко живот. Оле, той беше накосан, не знам как оцелях, хора. Не знам как оцелях. Ти на кого чукаш, бе? Ей, я ще му дай ли? Ако съм близо. Ох! Абе, ей! Писна ми от вас, бе! Майната ви. Айвам! Късмет. Късмета на начинаещия. Опа. Нищо не мога да направя. Аз нямам никаква храна. И съм на малко живот. Изчисти нагли. Абе, какво искаш, бе? Пич. Уф, не. Само няма умирам. Не, само няма да умирам. Не. Извинете, хора, ще скипна докато стане ден и докато се хилна, защото май ще умра. Ами, хилнах се, но още не е станал ден. Майка, хора, бях на коса, видяхте ли само как излязох, ей. Бях на едно съчице и бум, влязох и затворих веднага. Напалата беше много притеснително. Не, че сега не е, де. Не мисля, като стане ден да свършва клипа. Леле. Опа. Така. Само няма се отваряш. Каш им пусто една вълна, хора. Ей. Само тук няма да се приближаваш клипа. Ще как се ходи най-спокойно. Абе, нова врата, бе, брат. Купих си я нова. Той не може влезе през вратата.
Толе не съм учуден. Тапаци. Уфак. Не, жив съм. Отивай си. Къш. Къде е той скелет? Къде? Кой е, бате? Кой оцели, майка? Кой направи голяма работа? Мога да превия, бе. Само да стане ден. Ко става, бе? Я сама, хай. Баба, те искам. Хай сега. Махай сега. О, къде си? Махай сега. Иди къде бъде. Махай сега. Всички са махнат. Да му вляза ли? Ще му вляза. Тежко. Я стой там. Да не съм те видял повече така. Влязох му тежко, хора. Влязох му много тежко. Ко, закачах с приятелката ти и ти сега се отмъщаваш. Абе, къш, бе! Абе, писна ми от вас, бе! Всички ще бия. Дори тебе. Ай, къш. Ей, мазе този ефект. Много мазе, обаче. Много мазе. Как ме сваля бутчетата. Гадно. Абе, ей, якаш. Дайш, ефекта ще свърши без да ми е взел нито една бутче. Юпика, Yes. Ти си мъничко. Пусни да те убия, де, младеца. Ай, пластвай вече, искам да те убия. Той така ли беше паднал? Сега аз го бутнах там, ама... Умря ли? Или отиде някъде другаде? Аз мога да му четей. Ама не моите да са бити. Само... Сълката... Само моите са бускати като момичета. Ами... Това мисля да е за този епизод. И заваля гаден дъжд. Чао!